дойда тук. Това е една моя визитка. Аз работя по ръба на бръснача, нали, буквално. И имам 1500 прочетени писма на електронната почта. Обаче вие сте много важни, тъй че на вас ще обърна внимание. Съм поръча на моя син, той ви тази интернет пространство, като има нещо важно да ми го казва. Тъй, че вие сте от най-важните. Благодаря ви много. И ще предам на моите колеги, които ме... Това са истинските неща. Тъй, че значи, правя едно училище за децата на бедните, където ще има нищо няма да се плаща. Нула. Където има голяма градина, нали, и събираме там стари сортове и направо от природата, от гората. И тия деца трябва да се хранят с витаминозна храна, за да може наистина да правят нещо на световно. Да. Ние правихме за деца с увреден слух. В София има едно училище. И там също се опитвахме да правим такива градинки. Искаме да направим демонстрационна градина, където хората да видят живота на растения, техния цикъл, от семе до семе. Защото те виждат това, което е в супермаркет. Не, това е за душевното здраве на човека. Граф Лев Николаевич Толстой при 200 години каза, че всички тежки психосъстояния се лекуват с тежък физически труд на полето. И той, когато тръгне да коси, вървил пред неговите селени, и те косят, но той върви на 50 метра пред тях върчи, защото е най-силен и най-буен в тази дейност. Това е полезно и за душата, и за тялото на човека. Точно. Да. Благодаря. Ами аз съм много благодарен. Как се казва? Светла. Светла. Това е светлината на Вселената. Важно нещо. Да.